И тази година учуди множество народ. Цялото човечество се радва на този прекрасен ден, Възкресение Христово, и се поздравява с този прекрасен поздрав: Христос Воскресе! Само след няколко минути, по часово време, и ние така ще се поздравим с този възглас: Христос Воскресе! И в продължение на около 40 дена, така е отредила Светата Православна Църква, всички ние да се поздравяваме с този възглас. Да, брати и сестри, това чудо, което става от хиляди години, като че не става само за православните християни. Защото когато Светата Православна Църква, Източно Православна Църква, чества Възкресението Христово с изчислен календар, точно тогава и този огън, многоочакван, благодатен, пада и всички църкви по цялото земно кълба, които са отишли в Иерусалим, имат възможността да вземат огъня от там. Нашата държава с правителствен самолет, както знаете, изпратиха свои митрополити, митрополит Николай от Пловдив и свещеници, за да се зарадва и България, и Българската православна църква, като донесат този благодатен огън. Само преди минути от Пловдив тръгна кола, която от нашата епархия мина през Сливен. Ние чакахме на Петолъчката, съответно донесахме и за нашата църква, и за вас благодатния огън, който желателно е всеки един християнин да го запази, да го съхрани по някакъв начин и да го отнесе в къщата си. Този физически огън, който всъщност ние имаме вече, той е оная светлина, за която говорим. Където е казано, че Исус Христос е светлина, път и истина. И тази светлина винаги ще пада, докато сам Господ реши, а че може да не накаже, но нека да се молим винаги да го получаваме. Нека да не изпадаме в онази форма, да броим годините, колко са минали, кога ще дойде второто пришествие, по какъв начин ще дойдем, да пророкуваме, след като в Светото Писание е казано: денът и часът не е даден на човек да го знае. И така, братя и сестри, хубаво е да се радваме на тези хубави дни, но с този празник да се зарадват и душите, и сърцата на всеки един, който изповядва истински вярата си. Дените, които са дарени на всеки един, нека да бъдат светли, колкото и да са на тази земя. А сега се пригответе свещите, много ви моля, като освободете фитилите отгоре. Днес съм решил чрез тях да ви дам и на вас огън, да си го отнесете в къщите. И така, подгответе се свещите, пристъпете и приемете светлината на Господа нашего и Исуса Христа. Спокойно, време има, ще мина при вас. Благодаря.
Да го извади. Борски. Борски училище. Борски. А? Пъдете си косите, че много бързо да пада. Звук има ли? Пъдете си ще ме да. Добре. Да? Thank you.
тук пътят. Хайде, направете път, но навънка. Предвидите все ще назад. Ами така казват. Правителствени самолет го донес. Сигурно бат Бойко го е донесъл. Бат Бойко кара самолета. Премудрост, просто же Святаго Евангелие, мир се! Отпаде Святаго Евангелие, чтение! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме, като ми на събота на разсъбване, първият ден на седмицата дойде Мария, Магдалина и другата Мария, да видят гроба. А ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи от валикамъка от вратата гробни и стоеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му беше бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече:
Не бойте се, зная, че търсите растата Исуса, няма го тука. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. Идете скоро, тълбадете на учениците му, че Той възкръсна от мъртвите. И ето, приварваме в Галилея, там ще го видите, наказах ви. И като излязоха бързо из гроба, те са страх и радост голям се затекоха да обарят на учениците му. А когато отиваха да обарят на учениците му, ето Исуса ги срещна и рече: радвайте се! А те се приближиха, хванаха се за носите му и му се поклониха. Тогава Исус им казва: не бойте се, идете и убъдете на братята ми, да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отиваха, ето някой от стражите, като влязоха в града, обадиха на първосвещениците за всичко останало. А тия, като се събраха със стареите и се съветваха, дадоха на водиците доста пари и рекоха: кажете, че учениците му дойдоха нощте и го откраднаха. Когато ние спяхме, и ако за това стане слух до управителя, ние ще отложим гнева му и вас ще избавим от грижи. А те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая мала се носи между юдеите до днес. А или се те ученици отиха в Галилея на планината, дето им бе забрал Исус, и като ги видяха, поклониха му се. А някои се усъмниха и като се приближи с договорим рече: дари ви се всяка власт на небето и на земята. И така идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учи да пазят, що съм ви заповядал, ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Ісус, ти його гробик, ти його дарував. Христос воскресе із мертвих, смерті узмер пограв. Ісус, ти його гробик, ти його дарував. Христос воскресе із мертвих, Христос воскресе із смерті, смерті у смертного брат. Ісус, ти йому гробе, Христос воскресе, живого дорога. Христос воскресе із смерті, смерті у смертного брат. Ісус, ти йому гробе, Христос воскресе из мертвых, смертью смерть пора. Иисус тим Бог рукой живо даровав. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе из мертви, смертью смерть поправ. Иисус, ты в гробах живо даровал.
Христос воскресе! Христос воскресе! Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную, владычицу нашу, Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. И яко благий человек любит Бог и си, и тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Благословен от святих си, дай да пристои във веки веков. Амин. Премудрост, рости в църква благословите Бога Господа от източник Израиле. Спаси Сине Божи, воскреси, почти я тебя. Вече не умира, смъртът няма вече.
Mântuitorul umbrea, umbrea pe pentru grecă, a Domnul cu face și vezi, și vezi a Boga. Că invite și vezi și mărți pe Domnul de grecă, o face și vezi a Boga, o Hrista Iisusa, nașii acolo. Sobore, vă păr veden na semnițită, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, дрехата му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепереха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпътя Исуса. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ, и идете скоро, та обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите, и ето, приварва ви в Галилея. Там ще го видите. Наказах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето и Исус ги срещна и рече: радвайте се! А те се приближиха, кланяха се, хванаха се за нозете му и се му поклониха. Тогава Исус им казва: не бойте се, идете и обадете на братята ми да идат в Галилея, и там ще ме видят. Когато те отиваха, ето някои от стражата, като влязаха в града, обадиха на първосвещениците за всичко станало. И тие, като се събраха с стареите и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: кажете, че учениците му дойдаха нощем и го откраднаха, когато ние спяхме. И ако за това стигне слух до управителя, ние ще оталожим гнева му и вас ще избавим от грижи. А те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая малва се носи между юдеите до днес. А 11-те ученици отидаха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Иисус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им, рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така, идете, учете на всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ми заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Както цялата вселена, и да се поздравим с този прекрасен поздрав: Христос воскресе! Ех, брата и сестри, проследихме
кръстите мъки, страданията на Исуса Христа. Но ето и ни като неговите ученици, като че ли не можем да повярваме в чудото на Господа нашего, който отдаде себе си за греховете на народа. Агнец стана жертва за всички нас. Да, брата и сестри. И чудесата продължават да стават. Както видяхте, и благодатния огън Господ ни даде в денят, когато Светата Православна Църква чества Възкресението Христово. Но дали всички така го чувстваме в сърцата си? Все още има хора, които се чудят, които се дърпат и не искат да повярват. Но ето, Господ е с нас. Господ възкръсна от мъртвите. Няма го в гроба. Той е между нас. И след като удари себе си за нашите грехове, Той ни дари спасение. Ето това спасение, брати и сестри, даром ни е дадено, но ние трябва да го заслужим. А как ще можем да го заслужим? След като му служим вярно и, както казваме, всичко онова, което е записано, да го спазим. Сам Исус Христос туря началото на Георги, тихичко. Не мога да се чуя, тихичко. Сам Исус Христос, като възкръсва от мъртвите, поканва своите ученици на планината и им дава една заповед, която гласи така: да отидат всички по всички краища и да обадят на народите, като ги кръщават в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И забележете, заръчва им да ги учат да пазят всичко, що съм ви заповядал. Така казва. До свършика на света. И той пак казва: свършика на света ще бъда с вас. Сиреч, казано свършек на света, но светът се остава в Бога. И всички уния, които сме верни Негови чеда, ще бъдем с Него. Да, брате и сестри, радостно е. Моментът е много радостен. И ако имахме възможност, и ние и така, тъй нехах си да присъстваме, наживо, както е казано, ето там в Йерусалим, да видим това велико чудо. Камерата улавяше лица, сияйни лица, лица, които може би многократно са взимали огъня. Но ето виждате, в един определен момент, как Господ го дарява на всички. А там присъстват от всички народности хора. Там присъстват и мюсюлмани. Ето, един огън, ако забележите в тъмнината как събира насекомите около себе си, ето един огън обединява всички народи около себе си. И както ние приканваме тука църквата да стане една, неразединена, като наблюдаваме партиите, които разкъсаха българския народ. Това е в момента Православната църква в България. Нека да бъдем обединени, както ето този ден, този пламък ни обединява. Нека благодатта, която ни е дадена с този пламък, благодатта на Господ, който ни дарява, да бъде на всички вас и да ви е честит празника Възкресение Христово. Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! А сега благословение Господне и милостива да приеднем вас.
Пламене, благословение Господне и милостиво пред нас. Други мъже има ли тук? Няма. Пламен, прави Георги, ще нажимай. Благословение Господне и милостиво пред нас. Айде, минавайте, минавайте. Неделки. Благословение Господне и милостиво пред нас. На Петър, айде на Петър. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Христос воскрес. Така. Друг обвес имаш ли? На кой беше? На Дмитър и на Радкът я отрещих за Дмитър. На кой е Дмитър? Чува. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Ами, ето като ги ставам на камера. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Чакаме да прочистя. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Да, да, и сега ще изкарам. Благословение Господне и милост и бъда прият на вас. Георги, ела, нафърка ти дам, бе. Чедо Боже. Ческа могач. Да, да, и сега. Чо, ко ми казвам? Благословение Господне и милост и бъда прият на вас.